Госпожо, нали трябва да сметнем колко е 2000 по 2000? Не е разбрал да си вдигне ръката, защото който не си вдигне ръката, няма да имаш шестица. Не всичко отгоре ще го изкарам на раз. Госпожа, някаква не изпитвате. Ние сме в 12-ти клас. Кой ли не го знае тази задача 2000 плюс 2000? Айде, Магдалена, като си толкова отворена, кажи ми колко е. Госпожа, ако бях да забърка, че аз ви кажа. Мислите ли? Да ви отворя. Да ви отговаря да си обърка. Късо. Мен не може да ми говори. Ще извикам родителите ти в училище. Няма как да стане това нещо. Прекаляваш вече с оценките ти. Постоянно двойка, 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 двойка. Няма родители. Ало, здравейте! Казвайте по-бързо, защото знаете, че съм директорка и имам повече работа от вас. Значи дъщеря ми може да си прави каквото си иска. Ясно ли е, защото вас ще отволня аз. Моля, я не му лъжете. Мене никъде няма да ме викате. Никакви родителски сеш няма да спрят. Ще ме оставаш, защото имам тук гости. Чакайте само една минутка. Добре, после ще говорим. Ай, ще дойда в класната стая и ще говоря с дъщеря ми. Чао. И така, доколкото разбрах там как София, нали така беше София, ти нали ми каза, че по принцип имаш проблеми малко, така като учителка, като преподавателка. Така, госпожо, че малко съм притеснителна, защото ако имам ученици в 5-ти клас, не съм подготвена, само съм подготвена за начален етап. Но не искам да съм госпожа по физическо, защото искам да съм класна.